Заставам съвсем импровизирано пред вас, за да споделя това, което от снощи взе да се надига в мен. Бях на констелационен театър и на входа, когато даваме билетите, всеки от нас тегли една карта, която ще послужи за възможност на зрителя да стане и участник в този констелационен театър. И на мен ми се падна картата "Пазител на лечението". Тази карта ми се падна, която доста отговаряше на част от моята мисия. Преди да започне самия театър, самото шоу, водещата ни помоли да медитираме малко, за да се настроим на честотата на случващото се. И в мен излезе един спомен, който винаги съм носил в себе си и който интересно беше първото нещо, което се случи между мен и водещата, с която се познаваме от 1999 година, значи вече 24 години. Като през последните 20 години не сме се срещали и виждали активно. Нали? Само първите няколко години сме имали някакви срещи и досег. Но първите ми спомени за срещи с тази личност, с водещата на този театър, беше уникална и аз помня, че много спонтанно започнахме да говорим за богомилството. Все едно съм се подготвил цял живот за това. За първи път работи с "Доведете потребителя пред камера". Какво значи това? Да. Всъщност, това означава: вече съм на възраст и очилата ми трябват. Добре. Този театър извика в мен тези спомени и след това, като си прибрах къщи, легнах си с съзнанието, че нещо важно се е случило и че тази вечер ще се случва нещо. Да кажем, сънувал съм, не съм сигурен, но се събудих с много силен импулс да застана пред вас и да споделя най-важната част от мисията си, а именно бях доста успешен бизнесмен в младата част от живота си. Щом съм продавал по един тир стока всеки Божий ден, значи за един месец около 20-22 до 23 тира. Това са тия големите камиони по улицата, които сте виждали, с 22-24 палета обхващащи. Представете си колко много стока съм продавал, колко да съм бил успешен, тръгнал от нулата и за 2 години стигнал до тези мащаби. Беше 96-та, 7 година някъде, когато би. Даже не, по-скоро 94-та, 5-та, 6-та. Жан Виденовото време ми показа, че тия неща, с които сме се занимавали, младите хора, поколението Хикс, по това време не са били за моята душа. Макар че бях много успешен, тогава баща
ми почина и аз изгубих своя хъс да се доказвам. Но именно по време, когато най-много ми вървеше в бизнеса, вече не можех да догонвам мащабите на търговията, която се вихреше около мен, и трябваше да се самообразовам. И тогава по съвет на мои приятели си купих учебник по маркетинг, най-известния, най-добре тиражирания по това време учебник по маркетинг. И в него попаднах на така известната на всички маркетинголози парадигма на Маслоу. И първият ми прочит на тази парадигма доведе душата ми до състояние, в което аз дигнах ръка към небето и със силен глас, до ден днес ще си спомням ситуацията, бях в склада, около мен кипеше усилен труд. Много. Отвънка камиони, коли. Нали, аз наблюдавам процеса с едно око, с другото око чета учебника по маркетинг. Вдигнах ръка към небето и като в транс се обрекох с висок глас. Казах, но това не е вярно. Аз ще променя това. Беше 95-6 година. 95-6 година. Почти 30 години по-късно заставам пред вас, за да ви кажа колко интересно как човек е носител на мисията си и в един момент тя се отключва ни в клин, ни в ръкав. Представете ли си? За първи път се сблъскам с нещо, усещам неговия фалш, неговата неистина и заявявам обещание към небето. Аз дойдох, за да променя това. Така, почти 30 години по-късно заставам пред вас и показвам моята парадигма, парадигмата на живота. Това нещо ще бъде част от първата лекция на обучението, което започва от 1 ноември, Денят на будителите, когато ще разтворя пред вашето съзнание поне няколко от парадигмите, които съм създал през тези 30 години на изследване на социума, изследване на семейството, изследване на структурата и функциите на човешката душа и съответно на човешкия дух. Достигна съм до невероятни дълбини и невероятни висини в тази област. Това, което видяхте пред вас, е една септария. 7-те архетипа на нашата слънчева система, като всеки от 7-те лъча изхожда по още една звезда със 7 лъча и всеки подлъч още една звезда със 7 лъча, които тук не са нарисувани, разбира се, или 343 понятия, 343 възможности на човешкото съзнание да се потопи в този порядък, в тази кристална решетка на човешкото ДНК. Невъобразима висота и дълбина съм достигнал. Това не са мои разсъждения на егото. Споделял съм това с академик Нягол Манолов. Най-грамотният човек в България за онези години. Биографията му е колосална. Споделил съм го с няколко професора, с които имах контакти, и то професори, които са ми били ученици на моята академия. Сваляли се шапка всички на тази парадигма. Защо ви говоря всичко това? Обучението, което предстои, е мисията на моя живот. И тук стигам до същината на моето появяване днес. Мисията на живота ми, мисията на живота на всеки човек. В началото ви показах картата, пазител на лечението. Аз видях себе си в медитацията преди констелационния театър като Богомил разнася словото и лечението в Европа.
преди години бях на регресия и тогава видях, че почти всяко мое прераждане е било свързано именно с разнасяне на Словото и лечението навсякъде по света. И сега в този живот, в моята академия, първият лъч е свързан с лечебните практики, с изцелителските практики. И следващите лъчи вече са с изкуствата, науките, духовно-моралните категории и след това още 3 категории, свързани с социалния живот. Там са Марс, Юпитер и Сатурн. И това са приоритетните дейности на всеки човек, защото всеки от нас идва с задачата да извърши приоритетни дейности в този свят. След това са финансовите потоци и великите 7 права и свободи, които всеки човек трябва да отстоява през целия си живот и които в момента ни се отнемат с грим и трясък от дълбоката държава. Та мисията ми винаги е била да се преборвам с дълбоката държава и да извеждам човечеството към светлината. И в този ми живот също. Отново напомням, тази карта ми се падна преди началото на Кръстенационния театър вчера. И така, стигам вече до същината на моето появяване. След като разбрах, че Маслоу е сгрешил, години наред ми трябваха да видя, че той е сгрешил умишлено. Винаги съм го знаел, но не може да се поява пред широката аудитория и да каже, един от най-известните психолози и маркетинголози в света е злодеятел. Трябваше да имам доказателства. Трябваше да имам доказателства, че той, бидейки частично евреин, е участвал в тайни организации, които имат за цел да поробят съзнанието на човечеството и парадигмата му е част от този спектакъл. Напомням набързо за тези, които не са напълно наясно с парадигмата на Маслоу, че той формира съзнанието на зрителя последният начин. Ти, човече, който и да си тръгнал по пътя към себепознанието, към самоактуализациите, не би могъл да вървиш напред и нагоре, ако преди това не задоволиш инстинктивно най-важните потребности. Потребностите на оцеляване. Храна, дрехи, подслон и така нататък. В противовес на това ще кажа, ами богомилите, ами всички свети, ами светиите от Библията, примерно Йоан, дават го с препаска, описват го с препаска, ядящ акари и мед, нали, намиращи се сред природата. Човек, който изобщо не е бил свързан с социума, е колосална фигура, останала в човешката история, като лечител и водач на човечеството. И подобните нему. Те вълнували ли са се от това? Първо да задоволят чисто битовите, чисто животинските потребности, за да отидат нагоре към духа. Или първо са гледали духа, а след това каквото им даде Господ, да си вършат работата. Така че това е моя контрааргумент към онези, които твърдят, че не можеш да вървиш напред и нагоре, преди да задоволиш и то на определен процент, и то висок, около 80% от твоите необходимости. Това е злокобна парадигма, която е формирала материализма у хората в началото на 19-ти, по-скоро в началото на 20 век, защото Маслоу тогава твори. Но няма да се занимаваме повече с Маслоу, само ще ви кажа, че открих в каква организация е участвал, открих, че е бил ментор на една от 100 най-известни личности за 20 век, която е била дясна ръка на Рокфелер, ако обичате, повтарям, на Рокфелер. И всеки, който знае династическата кръвна линия на Рокфелер, Ротшилд, Меровинги и т.н. 13-те кръвни династии, които имат за цел да поробят цялото човечество, и 13-та династия на Меровингите пък има за цел да доведе сатаната в плът в тези времена точно. Тяхната задача е да доведат Ариман в плът, който да стане князът на този свят, да стане господарят на този свят обективно. И
мисията ми била и битка, борба с тези мракобесни сили през всичките времена. И в днешно време също. И така, за мен всичко започна в този живот. Всичко започна от този мой спомен и моето обричане на небето през 1995-96 година, когато казах, аз ще променя това. И с обучението, което ще ви предложа от 1 ноември нататък, аз наистина смятам да създам критична маса от хора, които на принципа на квантовата визия, когато видим нещо, ние вече можем да му въздействаме, можем да го променяме. Затова черното окултно братство винаги е в тайна. Дълбоката държава винаги гледа да бъде в тайна, защото в момента, в който ние внесем светлината на познанието, светлината на яснината в техните редици, ние вече можем да ги влияем, ние вече можем да променяме техния пъклен план. Затова знание. Скъпи приятели, в цялата човешка история промяната е ставала след просвещенчески импулс. А какво по-добре време за просвещенчески импулс от 1 ноември, денят на будителите? Така че на 1 ноември тези, които не са се записали за това обучение, нека ме потърсят. Да ви кажа, с радост ще кажа, че вече имаме 17 ученика. Няколко от старите и останалите са нови. Общо 17 ученика, които ще постъпят в академията тази година и в следващите 3 месеца ще учат тази велика парадигма и сродни на нея. Ще разберат как е устроен този свят, ще разберат през 20 век как е започнал плана на сатаната да се реализира, ще научат за постиженията на нацистите в областта на mind control, ще научат как американците, побеждавайки и влизайки в Берлин, западната част, успяват да извлекат чрез операция Кламер над 5000 от научния елит на нацизма, 5000 човека, чрез операция Кламер. Вместо да ги съдят в Нюрнберг, те ги скриват в своите лаборатории и продължават техните пъклени дела. Ще научите как тези 5000 човека създават проект Mind Control, МК Ultra, как този проект се раздробява на 150 подпроекта, като генерални измежду тях е проект Монарх, който пък проект е директно насочен към тези 13 династически кръвни линии, които имат за цел да постигнат безсмъртие почти и да предават съзнанието си през 4 поколения, т.е. човека, който владее света като Рокфелер, Ротшилд. Нали? След 4 поколения неговото съзнание отново се превъплъщава в ясно съзнание и продължава да владее света. Това е изключително мракобесен план, изключително опасен план и човечеството трябва да знае тази евгеника, която хилядолетия наред се програмирала в тези династически линии, хилядолетия наред, как е достигнал до своя апогей по времето на нацизма и след това в ФАЩ, фашистски американски щати, които са продължение на Третия райх. Ами, скъпи приятели, нахвърлих ви съвсем импровизирано поредица от теми, които ще бъдат важни за вашето обучение, за да постигнем, отново казвам, критична маса от хора, които да станат пазители на новото знание, пазители на лечението, за да може Земята да просъществува, човечеството да просъществува и след тези времена, опасни времена, за които учителя Петър Дънов е казал, ще дойдат времена, които ще бъдат много по-тежки от комунистическия режим. Тези времена са пред нас и Клаус Шваб е говорителят на световното правителство в сянка. Клаус Шваб написа книга "Какво ни предстои". Няма да притежаваме
абсолютно нищо, дори дрехите на гърба си, но ще бъдем щастливи. Това е формулата за успех на дълбоката държава. Това ни предстои според техните планове. Да не притежаваме абсолютно нищо на този свят, дори дрехите на гърба си. Който не е запознат с тази теория, чува думи сега и как така няма да притежаваш. Да, скъпи приятели, къщата, нотариален акт няма да имате. Дрехите на гърба ви няма да са ваши. Те ще са ви дадени в заем. Жилището, което живеете, е под наем. Всичко е под наем и вие получавате този ваш базов доход, само ако сте надупен и подчинен на матрицата. Ако ядете нейната храна, ако дишате нейния въздух, ако възприемате с душите си нейните вибраторни чистоти. В момента, в който вашата душа каже, аз съм Христова душа, аз искам свобода, няма да живея по вашите критерии, в този момент оставате чисто гол на улицата и умирате като куче. Това е техния план, разбира се. Това нещо ние не бива да го допуснем и аз се надявам, че няма да се случи. Ако пък се случи, бъдете рахат, Господ ще се намеси, описано е в Библията, описано е при Рудолф Штайнер, описано при учителя Петър Дънов. Просто дълбоката държава и княза на този свят няма как да спечелят битката, освен, разбира се, да завлекат огромна част от човечеството със себе си в небитието. Това може да се случи, ако ние продължаваме да спим и да не се вълнуваме от знанието, което великите адепти ни предават и знанието, което минава през хора като мен към вас. Оставям ви в този хубав понеделнишки ден, като ден за размисъл. Остават още 2 дена до 1 ноември, ден на будителите, когато хора като мен ще се появиме, за да ви пробуждаме, а аз стартирам това ново обучение на Академия АНК, Академията за нова култура Хармон, обучението, което ще даде яснината на истината пред вас. До скоро!